На 7 януари Православната църква почита паметта на свети Йоан Кръстител. Празникът е един от най-тачените в България. За да отслужи тържествена литургия, днес в Хасково пристигна пловдивския митрополит Николай. Владиката бе посрещнат в църковния двор от представители на местната власт и от командира на Хасковското военно формирование майор Светослав Годинов. Десетки миряни пък го чакаха в храма Успение на Пресвета Богородица. На големият празник в Хасково 7 души бяха въведени в първата степен на църковно служението – четец. Подстрижението бе извършено от митрополит Николай. Като живеете целомъдрено, свято и праведно, и човеколюбеца Бога ще умилостивите, и с по-голямо служение ще се удостоите чрез нашия Господ Исус Христос, на Богото да бъде слава по веки веков. Според народните вярвания, свети Йоан Кръстител е покровител на кумството и побратимството. Обредното къпане за здраве на Йорданов ден продължава и на Иванов ден. В някои райони на страната то дори е по-характерно за този празник. Навсякъде обредът е за младоженците, като действието се извършва от кума или от девера. Обредната трапеза днес включва варено жито, фасул, ошав, баница, кървавица, печена луканка, свински ребра с зеле. Имен ден днес празнуват Йоан, Йоана, Иван, Иванка, Ивайло, Калоян и производни.